Гледай го. На фунийка. За семки се е навил. А с този нокът какво е станал? Доктор Доктор Зач. Се ношил. Да. Мале. Там не можа да стигне. Гледай се какво става тук. Хоп. Я да видим. Не е приятно особено, викаш. Усеща се. Я да видим сега. Отпусни ми пръщото, за да може клещата да си ми работи там, където аз искам. Оп! Сега ще ти олекне. Тя скобата работи на момента. И сега от другата страна. Вече не се събират двата му края.